Националните спортни бази Белмекен, Спорт Палас, Раковски и гръбните центрове в Кърджали и Пчелина са готови да посрещнат от 13 май олимпийците на България и техните треньори. Спортисти, които ще покриват квоти за игрите в Токио през 2021 година, получиха одобрение от Министерството на спорта да се подготвят в обектите, управлявани от Национална спортна база, при стриктни противоепидемични мерки, съобщават от дружеството. Задължително всички атлети и техните треньори при пристигането си ще трябва да покажат отрицателни резултати от PCR-тестове. Същото важи за служителите във всички бази. От 13 до 17 май в база Белмекен се очаква да пристигнат общо 106 спортисти, състезатели от проект Олимпийските отбори по борба, мъже, свободен и класически стил и жени, бокс, мъже и жени, карате, джудо и плуване. Заниманията ще се провеждат по специално изготвен график, за да се спазват всички изисквания, съгласно заповедта на Министерството на здравеопазването, на Министерство на младежта и спорта и Национална спортна база, в чието активи е и база Белмекен. Отлично подготвена е и морската база Спорт Палас Варна. На базата Раковски в София ще се подготвят състезателките от ансамбъла по художествена гимнастика и националите по спортна гимнастика. Гребните бази в Кърджали и Пчелина са готови да приемат националите по кану, каяк и гребане. Достъпът на външни лица до базите на Национална спортна база, в които ще се подготвят проект Олимпийците ни, ще бъде забранен.